Сега ще направим малко прочитане на част от текста. За какво се разказва в книгата? Книгата се разказва за пътя на четирима страници за нас. И това е път на едни обикновени страници. Те не са просто пътешественици, не са хора на ваканция, това са хора, които са тръгнали на пътуване. И един от тях е водачът, както може би в по-важните и рисковани пътувания. Другите са онези, които го следват. Разликата е в този случай, че те са освен това и учители, учител, единия водач и учениците му. И всъщност те пътуват на различни места и през време на техните пътешествия има въпроси и отговори. И съответно в продължение на тези няколко глави в продължение на тези 12 глави, всяка една от главите е представена като отделен ден и всеки ден е свързан с ново пътешествие и съответно с нова реализация. И тази нова реализация е реализация както за учениците на главния герой, а може би те са четирима главни герои, но на този главен герой, който е водачен, те са реализации за читателите и съответно ние вярваме, че посланието на тази книга не е просто да е четем като литература, а като форма на реализация.